Пациенти продължават да оспорват решенията на ТЕЛК или НЕЛК заради забавянето изплащане на социалното подпомагане от Агенцията за социално подпомагане. Защо се получава това забавяне и как пациентите могат да търсят правата си? Ще говорим сега с адвокат Калина Михайлова. Здравейте, адвокат Михайлова. Здравейте. Позволявам си в началото на разговора ни, преди да преминем по темата, за която съм поканена, да изкажа своите съболезнования към семействата и близките на лицата, които загинаха в това ужасяващо бедствие по Южното ни Черноморие и да отдадем почестта към тях в този ден на траур. Да, съболезнования на всички техни близки. И сега към темата, за която сме поканени, но преди това ми се иска за нещо, което коментирахме с доктор Николова и което и вие така при срещата си споменахте, за издаването на рецептите за антибиотиците. Това наказуемо ли е, ако се дават от аптеката антибиотици без рецепта? Установява се, че в България изписването на антибиотик много често се случва без да е пряко необходимо за подобряване на здравето на пациентите. От друга страна, често се случва и от пациентите по самоназначение, тъй като сблъсъка им с медицинския персонал или е бил неблагоприятен, или пък считат, че имат достатъчно познания, за да си самоизпишат антибиотик. И се случва така, че продажба на антибиотични препарати се осъществява от аптечната мрежа и без рецепта. Това е наказуемо и към този момент, за да се ограничи и да се проследява по-добре изписването на антибиотиците, тъй като в Европейския съюз има кампания за антибиотичната резистентност поради свръхопотребата на антибиотици, е въведено задължение за електронно предписване на антибиотици. Дали ще сработи в следващия период, в който така има по-висока вирусна инфекциозност сред населението, предстои да разберем, но да, наказуемо е. Да, тези електронни рецепти за издаването на антибиотици, за изписването на антибиотици влиза в сила от 1 октомври, но примера, който ни даде в предварителния разговор доктор Никола, беше, че в Гърция, например, не можеш да си закупиш нито един медикамент, такъв особено като говорим за антибиотици, без рецепт. Може ли да бъде въведено и при нас? Това е въведено при нас. То съществува. Има редица медикаменти, които се изписват единствено и само с лекарско предписание. Дори лицата, които слушат рекламния блок в телевизионните предавания, могат да чуят, че при рекламиране на дадения продукт се казва само след лекарско предписание или консултирайте се с вашия лекар. Това обаче се заобикаля, не се спазва, ненавременния контрол от страна на конкретните държавни органи също спомага за това практиката да е по този начин опорочена. Да се надяваме наистина, че ще се промени тази практика и че няма да се издават това антибиотици. Това е въпрос и на самосъзнание, както на пациента да не се опитва да заобикаля правилата за закупуване на антибиотичен препарат, без да има конкретно лекарско предписание и рецепта за това, така и от страна на фармацевтите и въобще на лицата, които застават за щанда в обектите за продажба на дребно на лекарствени продукти, да не предоставят възможност на пациентите да се снабдят с антибиотик, без да имат конкретно лекарско предписание. Сега искам да насоча вниманието на нашите зрители и към ТЕЛК решенията и НЕЛК решенията. Защо стигаме, адвокат Михайлова, отново до тези оспорвания на решенията? Въпреки многократните заявки от страна на редица министри на здравеопазването, че тази система за установяване и освидетелстване на намалената работоспособност на лицата ще бъде подобрена, че бързината и ефективността на органите на медицинската експертиза ще бъде повишена като ефективност, това и към този момент не се случва действително. Промените се правят парцелно, т.е. на парче се случва дадена промяна, което за съжаление не води до цялостно подобряване на лицата, които действително имат намалена работоспособност. Много често има забавяния, които някои от тях факт са причина за забавянето е в ненавременното явяване на лицето на датата и въобще на определения период, в който трябва да се преосвидетелства пред конкретния орган на медицинската експертиза, но от друга страна забавянията са в резултат на ненавременното разглеждане на документите от страна на ТЕЛК, което води до един така висящ период, в който старото решение, експертно решение за намалена работоспособност е преустановило своето действие, тъй като срокът му е изтекал, но все още няма произнасяне с ново решение, с което да се установи лицето с какъв процент намалена работоспособност.
Сега тук е много важно какви са правата на пациентите в този случай, в който имаме такова забавяне на документите при освидетелстването, т.е. с тези решения на ТЕЛК. Като има такова забавяне, какво трябва да направят пациентите? Докато няма произнасяне, пациентите, за съжаление, нямат много полезни ходове, тъй като действащото законодателство предвижда възможност пациента да оспорва експертното решение, било то заради процесуални пропуски при издаването на самото експертно решение, заради неправилно определения процент намалена работоспособност или пък заради неправилно определения срок, в който е посочен като неработоспособност на лицето, или предписанията, които следва да се спазват. Редица са факторите, които могат да доведат до оспорване на решение на експертно решение на ТЕЛК. За съжаление, периода до произнасяне на ТЕЛК, пациента, освен да сигнализира по-висшестоящия административен орган, който всъщност е НЕЛК, за ненавременно произнасяне, няма друг полезен ход. За съжаление, това няма да доведе до нищо. И тук вече колко всъщност отнема, как се, т.е. се удължава самият период, в който оспорваме това решението на ТЕЛК, и после като процес какво се случва? Мога да се опитам нагледно, дори с конкретни примери от практиката ни. Най-добре с примери, за да стане ясно и на нашите зрители. Става въпрос, един случай сега, например, ще ви разкажа. Дама, която е освидетелствана за трайно намалена работоспособност от конкретната ТЕЛК комисия в провинциален град. Това решение на ТЕЛК не е съобразило всичките придружаващи заболявания, не е съобразило методиката на прилагане, която е като приложение към наредбата за медицинската експертиза. Съответно, дамата оспорва пред по-висшестоящия административен орган, НЕЛК, Национална експертна лекарска комисия. Процедурата е административна, подава се жалба, Националната експертна лекарска комисия следва да разгледа жалбата и да се произнесе. Произнасянето може да е в няколко посоки. Да потвърди решението на ТЕЛК, да отмени решението на ТЕЛК поради наличие на някакви преразглеждане. Да следва ново преразглеждане отново от ТЕЛК комисия на това регионално ниво, от което всъщност вече има освидетелстване на лицето, или да се произнесе НЕЛК самостоятелно след разглеждане на документите. Тази дама оспорва решение на ТЕЛК. Съответно, процедурата се развива пред НЕЛК. Трябва да ви кажа, че това отнема месеци. Въпреки че срока е месец, два, три, случва се така, че се чака година. И през това време какво правят пациентите, когато чакат да ТЕЛК да се произнесе или НЕЛК да се произнесе за решението? Чакат. Чакат, и т.е. те нямат наистина полезен ход в този случай? Нямат. За съжаление, след произнасянето на НЕЛК в конкретния случай връща, тъй като има процесуални нарушения, т.е. комисията на регионално ниво, експертната комисия на териториалното ниво в конкретната област, е направило некоректно освидетелстване на трайно намалената работоспособност. НЕЛК дава предписания, че трябва да съобразят конкретни критерии, конкретни фактори и да преосвидетелстват лицето отново. Тоест, те отново връщат в тази регионална експертна лекарска Към ТЕЛК, да. Точно така. ТЕЛК отново трябва да се произнесе. Отново има забавяне от ужасяващо много месеци. След това ТЕЛК се произнася отново. Този път процента е двойно намален, въпреки че медицинските показатели на дамата не предполагат това. Отново се оспорва пред НЕЛК и това отнема сумарно, може би, са около 2 години и 4-5 месеца. Двойно оспорване може ли да имаме? Да. И при този случай отново още едно забавяне на целия този процес. Отново още едно забавяне, и за този период дамата не получава своето социално подпомагане. Месеците са повече от 24 месеца. Има ситуации, в които разчитат на близки, на заемни средства от познати. Нямат полезен ход, който могат да направят нещо, което да по някакъв начин да стимулира и ускори процеса. Чисто законово, адвокат Михайлова, може ли по този начин да се променят сроковете, в които наистина се изчаква за решенията на ТЕЛК, след това, ако има оспорване за произнасянето на НЕЛК? Има ли такъв срок, който може да се намали? И в момента има срокове. Просто те не се спазват. И няма... Кой осъществява контрола, за да не се спазват? Би следвало да са Министерство на здравеопазването и въобще най-висшестоящия орган в здравеопазването у нас е Министерство на здравеопазването. За съжаление, този контрол, тези срокове се считат, че са инструктивни. Не задължителни. Те са препоръчителни. Нарушаването им обаче
мога да ви гарантирам, че това в съдебната практика също е така, нарушаването на този срок не води до опорочаване на експертното решение. Тоест това не се счита, че е солиден недостатък на решението. Произнасянето не се е случило в срока, в който следва да бъде, но това нито за съдебната ни система, нито за административните органи в системата на здравеопазването не е проблем. Тогава влизаме в един такъв лабиринт без изход, в който пациентите не могат да направят нищо, могат да си чакат с години, докато имат решение, съответно няма да получават социално подпомагане. И това са реални случаи. Без изход ситуация. Това са реални случаи. И те не са един и два. Това не е инцидентно, това е системно, за съжаление. Това се дължи на много фактори. Отново, колкото и вече така често употребявано да е, има недостиг на кадри в системата на здравеопазването. В тези ТЕЛК комисии участват същите онези лекари, които участват и в целия процес по здравеопазване у нас. Има недостатъчно кадри. Това води и до свръхнатовареност на експертните комисии, което води и до забавяне на разглеждане на документите. Да, наистина има много въпроси, които там трябва да се решават и тези въпроси, които и ние ще отправяме и към Здравното министерство, за да разберем защо продължава да има такова забавене и защо пациентите изпадат в тази ситуация. Не случайно системно има протести от страна на лицата с намалена работоспособност, тъй като има действителни проблеми и колкото и пъти да се е повдигал въпроса на обществено обсъждане или пък на обсъждане на ниво на политически формации и нови министри на здравеопазването, не се стига до реална промяна, която действително да подобри цялостния процес по освидетелстване, по преосвидетелстване, защото много често проблема не е в първоначалното освидетелстване на лицето, а в продължаване на неговото преосвидетелстване и удължаване на периода. Което сме си говорили, че в повече случаи не е необходимо да има такова преосвидетелстване. Има ситуации, разписани са ясно в наредба за медицинската експертиза, в кои ситуации пациентите трябва да получават пожизнено освидетелстване и в кои не. Въпросът е, че отново говорим за субективна преценка от страна на лекарите, които са част от съответния орган на медицинската експертиза и отново говорим, че има и пропуски и в тази посока. Пропуски обаче има и в една друга посока. Знаете, много сме говорили тук в нашото студио по отношение на липсващите лекарства, по отношение на тези, които липсват за диабетиците, основно инсулин. В тези случаи пациентите какво могат да направят, как могат да потърсят правата си, ако отидат в аптеката, поискат инсулина, който им е необходим и им кажат, че няма, защото няма доставки на инсулин. Тази тема, за съжаление, след получаване на поканата ви във вчерашния ден, реших да направя стандартно, да се подготвя за днешното ми присъствие в предаването ви. Направих едно проучване, написах, както всеки човек, в Google. Излязоха ми новини от 2018, от 2019, от 2022, от 2023. Това е тема, която ние обсъждаме толкова често, че трябва да ви призная в качеството ми на едно лице с професия, която е част от системата на здравеопазването, доколкото част от юридическата дейност на кантората ми обхваща именно и този сектор, аз се чувствам неудобно, че толкова често се повтаря един и същ въпрос за недостига на лекарства на определени хронични заболявания и че този въпрос не бива решаван. Въведени са вече редица и неправителствени организации, и държавните органи са въвели система, в която да има сигнализиране за липсващите медикаменти. Това е полезно от гледна точка на установяване на наличен проблем. Тук обаче ми се струва, че следва да се погледне от друг ракурс. Как може да не стигаме до този проблем? И ние имаме една система, която проследява наличностите, но изглежда тази система по някакъв начин не работи. Тази система, тя не е само у нас, тя е въведена, ние се следваме съответните европейското законодателство. Има система, която проследява от ниво производител, търговец на едро, търговец на дребно. Тази система не просто, че не работи. Данните от тази система следва да бъдат анализирани по коректен начин така, че да не се стига до този недостиг. Много често се говори за паралелен внос, паралелен износ. Не случайно в момента вече има ангажирано и инициирано производство пред ДАНС и МВР, тъй като има съмнения за конкретни незаконосъобразни действия, които са довели до тази ситуация с липсващите медикаменти. Но липсващите медикаменти е въпрос, който не бива решаван, а системно бива обсъждан при сигнал от пациенти.
Това е обратното действие. Не говорим за превантивно решаване за на проблема, превантивен контрол, за анализиране на... В крайна сметка тези пациенти се снабдяват с медикаментите след лекарско предписание. Изписването на конкретен продукт, който се заплаща от Националната здравноосигурителна каса, може да бъде лесно проследен и като бройка, и като количество на пациентите, които следва да получават, и като предписание, какво количество този пациент следва да получи, за да може да се направи един прогнозен анализ, какви като брой медикаменти следва да бъдат налични на пазара у нас. Ако това е невъзможно, държавните органи имат механизми, по които могат да бъдат определени паралелен внос, да бъде намален износа, да бъде забранен износа, но не постфактум след сигнал от пациент. Пациентите обаче могат ли да изискват нещо от държавата в случай, в който изпаднат в подобна ситуация, че не могат да получат своето лекарство? По Конституция пациентът има право на здравеопазване, по Закон за здравето има право на навременна грижа, има право като здравноосигурено лице да получава и медикаментите, които са му предписани и се заплащат от Националната здравноосигурителна каса. Говорим в случая през цялото време, говорим за продукти, които са разрешени за употреба у нас, вписани са в списъците и са допуснати от Изпълнителна агенция по лекарствата и става въпрос за тези, които се заплащат от Националната здравноосигурителна каса. Пациентът има право да ги получи и това е част от неизменното му право да получи здраве. Още един казус, тъй като вървим към финала на нашия разговор, само да ми кажете, като казвате пациентът трябва и да получава такава навременна грижа, какво се случва в тези случаи, в които се отказва хоспитализация на пациент в конкретна болница, да кажем? Това става все по-чест проблем, когато говорим за пациенти с терминални заболявания, които се нуждаят от палиативни грижи. За съжаление, много често лечебните заведения, болничните лечебни заведения отказват хоспитализация, тъй като палиативните грижи у нас категорично не са в центъра на обсъждане и не са в центъра на реформата ни. Това е голям проблем за всички близки на пациенти с терминални заболявания и едно от нещата, към които се развива и европейските дейности на комисията и на другите европейски държави е именно за осигуряване на добри палиативни грижи. Много силно се надявам и аз с неправителствени организации работя в посока това да бъде променено. Добре, благодаря много за този разговор, адвокат Михайлова.